Здравейте! Днес ще ви покажа как се използват наричащите карти. Карти за съдба, намерение и сбъдване. Преди да изтеглите карта, разбъркайте тестето и насочете мисълта си към въпрос, ситуация или житейска грижа, която ви вълнува. Имате два начина за нареждане. Една карта. Изтеглете една карта и я поставете пред себе си. Тя носи послание за деня или отговор на въпроса, който сте задали. Разгледайте внимателно образа и прочетете текста. Помислете какво ви подсказва картата и как това послание се свързва с вашата ситуация. Три карти. Изтеглете три карти и ги подредете от ляво надясно. Първата карта показва миналото. Какво е довело до настоящото положение? Втората карта показва какво се случва в момента, настоящето. А третата карта показва бъдещето, на къде може да поеме пътят, ако следвате сегашното положение и сегашната посока. Погледнете всяка карта по-отделно и след това ги разгледайте като една обща история. Заедно те дават по-дълбоко разбиране, насока за вашия път напред. Най-важното е да се доверите на интуицията си. Картите не предсказват съдбата, а ви помагат да откриете знаци, смисъл и вдъхновение за следващата крачка. Приятно наричане!